Здравейте, приятели! Добре дошли на това споделяне на нашето време и енергия, тази заедност. Благодаря ви за избора да отделите това време за себе си и за нас. И благодаря за това, че ми давате възможност и аз да служа на вас, споделяйки енергията, която идва за момента, споделяйки това, което идва чрез мен. И сега отпуснете тялото в позиция, която е удобна за него, независимо дали ще останете седнали или ако тялото е прекалено изморено, може да легнете, би било добре да е на твърда повърхност. Проверете коя е тази позиция за тялото ви сега. Питайте се да не се връщате с препратки към това, кое е добро, което знаете, че е добро за тялото, а наистина да се усетите какво е то в момента и от какво има нужда. Вижте дали някъде има нужда да се намести. И ако е така, направете необходимото движение. Наистина следвайте това, което идва като сигнали от тялото. Моята роля е просто да държа пространството за вас и да споделям това, което има, но истински водачите ще сте вие за себе си, защото само вие знаете какво идва през тялото ви за вас, какво идва през сърцето ви за вас, през интуицията ви. Слушайте се и се следвайте. Ако тялото е отихнало, меко, удобно, пуснете вниманието си в вдъха, без да се опитвате да го контролирате и да го нагласите. Просто отпуснете вътрешния си взор към вдъха. Без да броите, без да удължавате, без да задълбочавате. Отпуснете се в безусилно наблюдение. Леко преместете вниманието си в областта на сърцето, сърдечната ви област и си представете как дъха минава при всяко вдишване и издишване през тази област. С всяко вдишване и издишване вниманието потъва все по-дълбоко в сърдечната ви област, разширявайки и омекотявайки всичко, което е там. Отпускайки всяко стягане, свиване,
стесняване. Позволете на всяко вдишване и издишване да разширява и осветлява тази област. И да ставате все по-съзнателни за енергията, която вибрира там. Която е вече налична, която е винаги налична, но за която не сме постоянно съзнателни. И тъй като това, за което ставаме съзнателни, започва да става част от реалността, която живеем, сега, когато сте обърнали вниманието си натам, ще започнете да ставате истински преживяващи тази енергия. Енергията на сърцето. Тази енергия е благословията, през която протича целият ви живот. Тази енергия е силата, чрез която всеки път минавате на по-високото си стъпало. Това е енергията, чрез която успявате да простите неща, които умът ви възприема за непростими. Това е енергията, която разширява всяко стеснение. Това е енергията, която посреща и най-разтърсващите неща в живота ви. Това е енергията, която ви събира след всяко от тези събития. И всеки път, за да ви покаже, че сте истински безсмъртни в нея. За да ви покаже истинското ви лице, което няма име, което няма форма. Да ви покаже това, което сте вие, така както сте създадени от Бог. Това е енергията, която ви извайва, различни във всеки момент. Така че да отговаряте на нуждите на момента. Останете истински присъстващи за тази енергия. Разтворете се в любовта й, в приемането й. Можете да й предадете всичките си грижи, всички неразрешими проблеми, с лекотата, която го прави детето към родителите си, знаейки, че за тях няма нищо неразрешимо. Предайте й всичките си проблеми и знайте, че за любовта няма неразрешими проблеми.
И знайте, че чрез любовта всеки ваш проблем е възможност да обичате повече. В любовта всяко предизвикателство е врата към Божественото във вас. Когато стоим в оковите на личността, на индивидуалното его, сме от тази страна на вратата, в която всичко изглежда невъзможно и тежко, в която егото иска да ви накара да повярвате, че има само един определен начин да се почувствате щастливи. Когато прекрачите тази врата, веригите на егото падат и просто се отпускате в безформието на любовта, в което всичко е възможно, в което вие сте възможни такива, каквито Бог ви е създал, в което няма ограничение за това какво можете да бъдете и за това какво другите могат да бъдат. Прекрачете тази врата в себе си и задайте въпроса си тук: кой съм аз? Защото отговор на този въпрос истински можете да получите само в енергията на любовта, божествената енергия, тази, която сте създадени. В ума отговор на този въпрос винаги ще е ограничен, притискащ, ограничаващ вас и другите. Не задавайте този въпрос в енергията на ума, не защото той е лош, защото той няма отговорите на тези въпроси. И той би ви предоставил като информация само това, което има в него като съдържание. Не търсете отговорите на тези въпроси в ума. Отпуснете се в любовта сега. И застанали от тази страна на вратата, отпуснати в присъствието на кой съм аз. Почувствайте какво идва като отговор. Чувствайте това чисто присъствие
чисто любящо присъствие. Отпуснете се в него. Позволете си да пуснете всичко тук. Позволете си да не търсите форми и ограничения. Не търсете думи. И оставете всичко да плува така, както е създадено, да се появява. И да изчезва само. Просто присъствайте за всичко, което е тук. Без да имате изискване да е нещо различно. Оставете съзнанието си да плува в отговора на този въпрос. Кой съм аз? И знайте, че всичко, което дойде като отговор в определена форма, мисъл, емоция, образ, не сте вие. То е малка частичка от божественото проявление. Но вие, това, което сте, не може да бъде побрано в такава частичка. Вижте всичко, което се появява като образ, мисъл, форма. Как заблестява като звезда на нощното небе. С цялата си красота. И с цялата си красота изчезва. Преживейте красотата му като част от себе си. Но знайте, че това не сте вие. Защото вие не можете да бъдете събрани в нищо, което е форма, в нищо, което се появява и изчезва. Защото това, което сте истински, винаги е. Защото това, което сте истински, е винаги присъстващо. И в него се появяват всички форми, всички образи, мисли и емоции. И само чрез него, чрез това, което сте, всичко останало е възможно. Само чрез светлината на това, което сте, всичко останало може да заблести, да се появи и да изчезне с цялата любов, с която е сътворена.
с вашата любов. Знайте, че нищо от това, което се появява, не може да бъде създадено без любов. Всичко е окъпано в светлината на вашата любов. Няма нищо излишно. Няма нищо отделно или ограничено. Защото в любовта няма ограничение и изолираност. Защото материята на любовта, това, което истински сте, е единствено и само пълно приемане и свързаност. Тук всеки гост е добре дошъл. Всяка мисъл, всяка емоция, всяка ситуация са добре дошли. Тук можете да видите как всичко си е на мястото. Няма излишно, няма лошо. Всичко е в пълна хармония и свързаност. Преживейте себе си като това изкрящо пространство от любов. Преживейте себе си като Божието послание към света. Света, който се ражда във вас и чрез вас. Прегърнете всичко, което вече е тук. Изкъпете всичко, което е тук, с любовта на осъзнатостта. Направете няколко малко по-дълбоки вдишвания и издишвания. И със всяко издишване отпускайте тялото. Със всяко вдишване връщайте вниманието си към тялото. И със всяко издишване го отпускайте.
Окапете отново с любовта на разбирането за това, което сте. Тялото ви, умът ви, света, който се пресъздава чрез вас. Окапете всичко това с любовта и благодарността си. За това, че служат на божественото проявление, което сте. Можете да останете, ако имате нужда още малко да полежите. И когато сте готови, лекичко да се обърнете надясно, ако сте легнали, или ако сте седнали, просто да отпуснете гърба, раменете, кръста. И със следващите вдишвания и издишвания да върнете вниманието и да го заземите в тялото си. С любов и благодарност за енергията, която дойде да бъде споделена. С любов и благодарност за любовта. Обичам ви.